Захар, от свое име да ви благодаря ви, че сте днес тук в този специален за нас момент. Тази вечер ще ви представим два изключителни автомобила. X1, първият компактен SUV в луксозния клас, и BMW 5 серия Gran Turismo, първият автомобил от своя тип без аналог в света. С появата на новите BMW X1 и BMW 5 серия Gran Turismo, марката BMW продължава своята успешна история и приканва към нови автомобилни емоции. Затова, че гордостта ни в днешния ден е основателна, моля, убедете се сами. Уважаеми госпожи и господа, новото BMW X1 е уникално в своя клас. То съчетава типичното властно излъчване на спортен автомобил с младежки, динамичен и градски външен вид. Притежава прогресивна външност и позволява на водачите да следват активния си начин на живота. BMW X1 предлага стилен интериор, ориентиран към удобството на водача, впечатляващ с високо качество, оптично пространство, големи възможности за адаптиране към нуждите на клиента, най-доброто за класа си шаси, перформанс контрол, благодарение на което управлението е по-леко и по-прецизно, както при нормални, така и при трудни условия на шофиране. BMW Vision Dynamics, автоматична старт-стоп функция, регенерация на спирачната енергия, контрол на въздушните отвори и други. BMW X1 отговаря на изискванията на младите хора и хората с младежки дух, които не желаят да правят компромис нито с динамиката на автомобила, нито с неговата функционалност. Другият автомобил, който имаме удоволствието да ви представим тази вечер, е BMW серия 5 Gran Turismo. Този нов модел на BMW съчетава висококачествен дизайн с максимално пространство и функционалност. Пропорционални черти, които идентифицират BMW серия 5 Gran Turismo като типично BMW. Купето на този автомобил е мястото, където ще се чувствате добре, където може да се наслаждавате на пътуването и да релаксирате. BMW серия 5 Gran Turismo притежава уникална за своя клас функционалност.
свръхмодерни иновации, като интегрално активно управление, 8 скоростна автоматична трансмисия, нощно виждане с разпознаване на пешеходци и адаптивно задвижване, драйв динамик контрол, който съчетава всички системи на автомобила, които оказват влияние върху характеристиките на шофирането. Двойно предно окачване, което значително подобрява стабилността на управление. Двустепенен заден капак. Уникална черта, която осигурява максимална пригодимост при товарене на багажника. Регулируемо пространство за пасажирите и вместимост на багажника. Надлъжно регулиране на задните седалки до 100 мм, което осигурява толкова място за краката, колкото серия 7. Преградната стена отзад може да бъде регулирана, за да осигури максимална вместимост на багажника. Висока ефективност, ниска консумация на гориво. Всички модели BMW серия 5 Gran Turismo имат оптимизирана консумация на гориво и най-високата ефективност в сравнение с конкурентните двигатели. BMW серия 5 Gran Turismo е олицетворение на съвременния преуспял човек с модерен начин на живот. За първи път автомобил в луксозния сегмент съчетава в едно лукса на лимузината, функционалността на семейния автомобил и сигурността и удобството на САП. BMW Gran Turismo е автомобил, способен да ви отведе навсякъде, по всяко време и независимо дали ще слезете от него с връховръзка и костюм, готови да се срещнете с вашите делови партньори, или с спортен екип, подходящ за ски пистата, пред която сте справо, или ще решите да потеглите на круиз с цялото си семейство, вие ще изглеждате във всяка ситуация еднакво стилно и елегантно с вашето ново BMW серия 5 Gran Turismo.